Здравейте, зрители на Биламби! Днес аз, Галин Иванов, ще коментирам за вас провеля се наскоро Drift Day Варна. Тази инициатива беше организирана от картинг писта Варна. В шоуто взеха участие 22 пилоти, които бяха разделени в два класа. Клас немодифициран и клас модифициран. В клас немодифициран влизат всички автомобили, които нямат roll cage вътре в самото купе. В клас модифициран влизат всички автомобили, които имат roll cage или така наречената предпазна клетка. В клас модифициран взеха участие 8 пилота, като имаше двама гости от град Русе. Имената на пилотите са Йордан Младенов с автомобил BMW, двигател 2,8 и мощност 260 конски сили. Радослав Атанасов от град Русе също с двигател 2,8 и мощност 193 конски сили. Антон Иванов от град Варна също с автомобил BMW, обем на двигателя 2,8, мощност 193 конски сили. Стойчо Илиев също от град Варна, състезаващ с автомобил марка Nissan с обем на двигателя 1,8 и мощност 169 конски сили. Мариан Иванов също от град Варна с автомобил BMW с обем на двигателя 2000, мощност 200 конски сили. Свилен Колев от град Добрич състезаващ с автомобил марка Nissan 200SX с обем на двигателя 4,4, мощност 400 конски сили. Красимир Петров от град Варна с автомобил BMW, обем на двигателя 2,5, мощност 170 конски сили. Радомир Друмев от град Варна също състезаващ с автомобил BMW с обем на двигателя 2000 кубика, мощност 150 конски сили. В момента наблюдаваме клас немодифицирани за първата им тренировка. Характерното за Drift Day на картинг писта Варна е, че не е със състезателен характер. Т.е. той е без състезателен характер. В него всички пилоти показват своите умения в така наречените сесии или тренировки. Като всеки един клас има строго определен график за пускане на пистата. През определен интервал се пускат двата класа. За участие в Drift Day на картинг писта Варна може да участва всяко лице навършило 18 годишна възраст, притежаващо шофьорска книжка категория B. Също така автомобила му да бъде подготвен специално за дрифт. За сигурността на пистата се грижат специално обучени маршали, които следят за безопасността както на пилотите, така и за сигурността на зрителите по трибуните. Те държат жълти флагове в ръцете с цел, ако някой от автомобилите се удари или се появи технически проблем, да бъде пуснат жълт флаг, с което се предупреждават всички участници на пистата, че има проблем и задължително трябва да намалят. Ако автомобила, който е получил техническа неизправност, не може да се прибере на ход сам в обозначените боксове за това, се прекратява с червен флаг цялата сесия. Тук наблюдаваме клас немодифицирани, които вече трябва да се приберат за смяна на гуми и да излезе следващия клас модифициран, в който участие взеха 14 пилоти, като двама от тях са дрифт шампиони на България. Това са Стефан Стефанов и Красимир Стефанов, които ще ги видим малко по-късно. Thank you.
Yeah.
до сега наблюдавахме шоуто на клас немодифицирани и очакваме всеки момент да излязат клас модифициран. Така, ето тук маршала прибира и вече излизат клас модифицирани. Това е Божидар Василев с BMW. В клас модифицирани, както казахме по-рано, взеха участие 14 пилоти. Атанас Колев от град Варна. С Nissan обем на двигателя 2.5 мощност 400 плюс конски сили. Андрей Божанов от град Добрич също с BMW. Обем на двигателя 2.8 мощност 423 конски сили. Георги Казаков от град Попово. Отново с автомобил марка BMW. Обем на двигателя 2.5. Ивайло Тодоров от град Варна. С автомобил BMW, обем на двигателя 2.8 и мощност 250 конски сили. Божидар Аврамов, също от град Варна, с автомобил BMW, обем на двигателя 2.5, 192 конски сили. Емил Ганевски, също от град Варна, с автомобил BMW, обем на двигателя 2.500, мощност 200 конски сили. Галин Петров от град Варна с автомобил BMW, обем на двигателя 4, мощност няма. Калин Краев от град Добрич с автомобил марка BMW, обем на двигателя 2.8, мощност 540 конски сили. Динко Димитров с Nissan Silvia, обем на двигателя 4.2, мощност 520 плюс конски сили. Веселин Стойчев от Долни Чифлик с Nissan 200S Hicks с дизелов двигател с мощност 171 конски сили. Владимир Павлов от град Варна с автомобил марка BMW, обем на двигателя 4000, мощност 650 конски сили. И двамата шампиони на България за подрифт, Красимир Стефанов и Стефан Стефанов. Красимир Стефанов с автомобил марка Nissan, обем на двигателя 4000, мощност 600 конски сили. И Стефан Стефанов с автомобил марка BMW, обем на двигателя 4.4, мощност 500 конски сили. Ето го и Nissan, който е с дизел двигател на Веселин Стойчев. Почти всички пилоти от този клас, модифициран, участват освен в българския дрифт шампионат и в международни дрифт шампионати в Румъния, участват в King of Europe. Ето това са Стефан Стефанов и Атанас Колев. Като първия е дрифт шампион на България. Доста подготвени автомобили, както виждате. Така, тук виждаме Ивайло Тодоров с BMW. Също много добре подготвен автомобил. Ето тук отново виждаме един доста добре подготвен автомобил на Данко Димитров от Добрич с неговия Nissan Silvia.
Владимир Павлов с неговото BMW. Като цяло автомобилите на всички пилоти от клас модифициран са много добре подготвени. Тук виждаме Атанас Колев и Стефан Стефанов в тандем. Тук отново Калин Краев, Светослав Тодоров, Веселин Стойчев и Божидар Аврамов в тандем. Доста атрактивен автомобил на Веселин Стойчев. Както виждаме, Божидар Аврамов леко е, малко е олекотил своята кола. Отново тук наблюдавате Атанас Колев с неговия Нисан.
Тук отново виждате доста добра битка. Ето го Емил Ганевски. И тук виждате как стана някакъв технически проблем. Виждате колелото, задната гума на Стефан Стефанов.
Както виждате, маршал отива да провери дали е необходимо да влезе пътна помощ, но както виждате, публиката започва да аплодира. Стефан Стефанов потегля на ход, тъй че няма нищо сериозно. Това беше една допълнителна атракция за зрителите на картинг писта Варна. За мен Галин Иванов, беше удоволствие да коментирам Drift Day Варна. Довиждане и до нови срещи!